Много мразя да приватизира някои успехите, пък да национализира неуспехите. Колегата е един от хората, който изнесе лечението и операциите на това дете, за това съм го поканил да дойде с нас и да присъства, така че не го стресирайте, защото той е много добър лекар, обаче не е свикнал с камерите, така че молбата ми към вас е да бъдете... Само детето, нищо друго, няма да такова. Значи, нали приключихме, няма скандали, вече работим и трябва да работим и да си вършим работа. Това е цяло. Да, малко напред да дойде. Малко напред. Да. Моля ва, направете му по-елегантен сега. Само излизам един такъв голям, пък аз гледам в огледалото. Откъдто съм започнал работа в Пирогов, съм осъзнал 21 кг, за да изглеждам добре на камера. И пак като се видя, се съм взел целия телевизор. Дайте ми големи телевизори. Да, телевизора е виновен. Не. Малко по-интелигентен. Ами, ще почне с интервюто, обаче трябва наостро. Става ли малко да изчакате? Тък сме на живо. А, на живо. От тази гледна точка. Е, добре, ще може. Нещо тогава максимално стегнато. Да, бе, стегнато и бързо. Не, няма да такова. Не, няма. Няма да се... Да. Обещавам, че сега ще ви кажа кога да започне въпросът. Няма да се разпусне. Вие ще борите първо? Само аз. Само вие? Да, само аз. Да. Вие минете малко по-към него. Да се наведа напред, назад. Да. Добре, добре. Дайте, че мога да изключат. Да, да, добре, ще станем весело. Да. Здравейте, докторите. Всъщност директорът на Пирогов, заедно с лекуващият лекар на детето, е тук пред нас. Сега ще ни каже подробности за неговото състояние и как се протече лечението му. Добър ден на всички и както е прието в християнството, до 40 дена след Велик ден да пожелаем Христос воскресе на целия български народ и на всички, които гледат. Само едно уточнение. Лекуващите лекари, които се грижиха за детето в болницата, бяха много. Работата при нас е екипна и тя не може да бъде свършена само от един човек. Най-малък принос в това отношение имам аз. Нищо, че аз говоря сега в момента. Така че хората, които си свършиха както всеки път работата, са колегите и екипа. И колегата на мен е един от тези хора, които взеха дейно участие. Новината, хубавата новина, която е, че един нелеп нещастен случай с едно много малко дете, което можеше да завърши трагично, завършва с един положителен резултат. Днеска изписваме детето от болницата в добро общо състояние, с възможност да бъде прибрано при семейството и да бъдат полагани за него грижи, като към всяко друго дете в държавата, от родителите и от семейството. Да, детето ще има необходимост от продължаваща терапия, за да може да се компенсират дефицитите, които са в състоянието му вследствие на тази травма, но ние вярваме, че всичко ще се развие правилно и това детенце ще израсте един здрав гражданин. Тоест, трайни последствия за здравето му няма да има? Ами, надяваме се, че няма да има. Човешкият организъм е много интересно нещо. Той винаги не изненадва приятно, така че тук се надяваме на един пълен положителен резултат. Само, че му е необходимо време. Какви са тези дефицити, за които говорите? Той става ли вече? Може ли да се движи, да ходи? Значи детенцето става, може да се движи. Сега има някакви дефицити, но те са напълно нормални след една такава голяма травма. Всичко е обратимо. Надяваме се, че всичко ще приключи с времето в положителен за него резултат. Повече подробности не е редно. Това е медицина. Те са лекари, а не магиосници. Колко дни бяха тук, през колко операции премина детето? Да, колко време от нея цялото? Ами колегата, колко дена точно? Около 30 дни. Около 30 дена е в болницата детето, като в началото беше в детска реанимация, после претърпя неврохирургична операция, поради това, че самото естество на травмата беше
рядко срещано, както те го обясняват. Рядко срещано. Две за 9 години. Да, две за 9 години, така че мога да се изразя по последния начин. Благодарение на блестящата работа на хората, това дете има бъдеще. Това е от нас. Благодарим ви. Всичко добро. Два подобни случая за 9 години. Да. Това е вторият. Да. Това е. Едвата са благополучени за щастие. За съжаление, в световен мащаб, прогнозите, какво виждате, да, в края на преди съобщението и на това, прогнозите в световен мащаб,